И здравейте хора, аз съм FireBG и това е една много глупа идея от моя страна, защото днес ще правя следващия си wager, който е доста с много по-голям залог. Защото аз сега ще направя един състав и вътре има 4 играчи, които трябва да поставя на този wager. Ако спечеля, ги запазвам. Ако сме наравно, мисля, че ще трябва да направим златен гол. А ако загубя, ще трябва да направя техен giveaway. Ще ги дам на вас. О, год. Защо? И избрах 4-3-1-2 за формация. И нека ви покажа състава. Първият човек, който влиза в този wager, е вратаря. И това е човекът с 97 рейтинг. Team of the Season Ян Облак. Това чудо не коства толкова много, но е страхотно. Десен бек, слава богу, нямам никой, който да губя. Дани Алвес. Следващия човек е друг човек, който трябва да поставя за този wager. Това е Team of the Season Масчерано. О, год. Имам го за малко пари, но също е страхотен. О, боже. Това ще свърши много зле за мен. Следващият централен бранител е Серхио Рамос. А като ляв бек, естествено любимият ми ляв бек в тази игра, Марсело. И това е краят на тази защита. Нека сложим филтър тук от Ла Лига. Като халфова линия ще използвам Иниеста, Тони Крос и Серхио Бускетс. Оп. Така. И атаката ми, това може да ви се стори доста смешно, но като камп имам един човек от MLS. А това е Андреа Пирло. The Legend himself, както казват. Самата легенда Андреа Пирло, който е доста бавен. 41 пейс, но има 93 пасинг и 81 дриблинг. И 71 шутинг. Ще свърши работа. И финалните двама, които ще трябва да ги поставя и в този wager, са Team of the Season Давид Вия и Team of the Season Джовинко. Ох, защо правя това? Имам Season Давид Вия от пакетче. Погледнете тези статистики. 80 пейс, 90 шутинг, 80 пасинг, 85 дриблинг, 5 звезди weak foot, 4 звезди skill moves. 171 см висок и горе-долу колкото мен. Да, такова. И Джовинко, който е също толкова добър колкото е Меси. Също имам от пакетче 95 пейс, 82 шутинг, 85 пасинг, 88 дриблинг, 4 звезди скилс, 4 звезди weak foot. О, боже! Защо правя това? И направих този отбор и се оказва, че тези четиримата ще се намират в центъра на тази игра. Ще играя Quick Match срещу
който ми се падна отбор, естествено на World Class. Нека видим, цъкам го сега, кой се пада. Айде де. PSG. Това не е много хубаво. О, год, ще трябва да играя срещу PSG. Добре, поне да сложим пълен фитнес на всички. Хоп, един склад фитнес. Добре, Облак, не пускай нищо във вратата, както винаги. Рамос, Машерано, както винаги Спирите, Златан Ибрахимович и Джовинко и Давидия. Просто отбелязвайте колкото е възможно повече голове. Филтърът е на World Class, както може да видите тук. И да започваме. Не знам защо, но имам предчувствието, че това ще свърши много зле за мен. Но ще направя каквото мога. Само да направя kick-takers. Те си седят перфектно. И започнахме. Играл съм с този тим няколко мача, за да посвикна. Горе-долу. Не, защо на него? Имах предвид на Бускетс да подадеш, Пирло. Не, продължаваме да губим тази топка. Давай, Джовинко. Давид, вие какво правиш? Опитах се да те изведа, а ти се върна назад. Добре, официално менталито ми минава на атак. Харесвам Златан Ибрахимович като играч, но не и когато играе срещу мен. Пирло, давай! За Джовинко! Това не е много хубаво. Хайде, Иниеста! Иниеста! Легендата! Джовинко! Иниеста! Шут! Не! Как пропуснах това! Тъпият трап! Давай, Джовинко! Добре. Извинете, ако викам малко повече, но доста съм се прегнал. Защото изобщо не искам да си губи играчите. Хайде, Джовинко, за Давид Вия. Хайде, Давид Вия. Имаш 80 пейс. По-бърз си от Тиаго Силва. Хайде, Иниеста. Пирло. Джовинко. Шут! Не! Как го спаси? Добре, имам още един корнер. Хайде, отбележи! Стига де. И сега Ибрахимович си играе с мен. Добре, имам малко почивка. Първото по време. Трябва да вкарам още един гол. Защото трябва да вкарам гол, всъщност не още един, защото не съм вкарал нищо. Защото иначе ще трябва да правим златен гол. Пирло. Хайде, Давид Вия. Използвай твоя 80 пейс. За Джовинко. Кой е това? Тони Крос. Джовинко. Не. Не. Не искам голден гол. Шит.
залагам се, че ще стане точно така. Ще имат само една атака и ще ми вкарат. О, не. Не. Браво, Облак! Ето за това говоря. Ето за това не искам да го губя. Добре. Възвърнах си контрола на топката. Хайде Давид, вия! Не, все още сега. Сега, тичи Облак. Браво! Браво, Облак! О, какъв вратар! Ян Облак. Най-добрият вратар, който съм имал през живота си. Давай, Дани Алвес! Използвай това 86 спейс. Давай! Центрирай! Джовинко! Не! О, давай, Бускетс! Удар! Yes! Вкарах! О, Серхиц, обичам те! О, боже! Това си беше грешка на компютъра. Браво, Бускетс! Какъв шут! Добре, трябва да задържат този резултат за още 15 минути в играта. О, не, по-малко са! Хайде! О, не. Фак! Не! О, шит! О, фак! О, фак! Това наистина ли се случи? За това ви говорех, Ибрахимович. О, фак! Добре, трябва да вкараме един гол, колкото е възможно по-бързо, да се пробваме от киков. 2 минути добавено време, което съм сигурен, че ще изтечат за по-малко. Максуел. И да. Ще трябва да правим голден гол. О, фак. Добре. Ако не знае... Доминирал ли съм го? Неп. Определено не съм го доминирал. Ако не знаете какво е голден гол, сега трябва да пусна мача наново и който отбор отбележи първи, се оказва, че той печели. Ох, боже. Къде е Лига 1? Добре, ПСЖ. Хайде, момчета, вярвам в вас. Отново сме на World Class. Явно, който отбележи първи, ще спечели матча. А изобщо не искам те да печелят. Трябва да се фокусирам и да отбележа един гол. Отбелязал съм на FIFA и преди. Мога да го направя отново. Джовинко. О, Давид! Не мислех, че ще свърши толкова бързо. Yes! Хайде де! Вземи! Yes! Не мислех, че ще свърши толкова бързо. Една атака. Бях оставен непокрит и нямаше никаква засада. Освен да квитнем, спечелих. Yes! О, слава Богу. Сега мога да ги запазя. Обичам ви, момчета. Давид Вия, играч на матча. Тотално. Кара победния гол. Да не говорим за Джовинко с тази асистенция. Ами добре. Смятам това да бъде за
този видеоклип. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, оставете лайк и се абонирайте за канала. И ще ви видя в следващия клип. Аз бях Фаро БГ.